О мое постоянно любящо аз съм присъствие, ти светлина Божия над мен, чието сияние образува кръг от огън пред мен, за да осветява моя път. Аз съм в пълна вяра, призоваващия теб сега, окръжи ме със стълб от светлина, от моето собствено могъщо присъствие на Бога аз съм. Пази го в цялост всеки идваш миг, явен като искрящ дъжд на прекрасната божествена светлина, около което никой не може да проникне, а и нищо човешко. Този прекрасен електрически кръг на божествената заредена енергия призови бърз подем на виолетови огън, прощаваш, преобразуваш пламък на свободата. Нека вечно растящата енергия на този пламък проектира долу в силовото поле моите човешки енергии, напълно да превърнат всяко отрицателно състояние в положителна полярност на моето собствено велико божествено аз. Нека чудото на това милосърдие така да пречисти със светлина моя свят, че всеки срещнат от мен да благослови с аромата на теменушки от самото сърце на Бог в памет на блажения разсъфъщ ден, когато цялата дисхармония, причина, следствие, запис и памет на веки ще се обърнат в победата на светлината и мир на възнесения Исуса Христа. Аз съм неизменно признаващия сега пълната мощ и проявление на този указ на светлината и призоваваш неговото незабавно действие на своята собствена дадена от Бог свободна воля и власт, безпределно да ускоря това свещено изливане на помощ от самото сърце на Бог до този момент, когато всички хора ще се обърнат към възнесението и Бог свободата в света. Никога, никога, никога не отслабваща. О, светлинен диск от висините на небесата, с цялото съвършенство слезни, да озариш моята аура със свободата на светлината и любовта и защитата на владиците. О, светлинен диск от висините на небесата, с цялото съвършенство слезни, да озариш моята аура със свободата на светлината, любовта и защитата на владиците. О, светлинен диск от висините на небесата, с цялото съвършенство слизни, да удариш моята аура със светлината на свободата и любовта и защитата на владиците. Занимавайте се за своите всекидневни дела и слушайте или четете мантрата диск от светлина за увеличаване на силата на това веление. Помнете визуализацията на великия слънчев диск на чакрата на слънчевия сплит ви дава на вас нерушима защита. Визуализирайте го като голям кръгла бронев щит. Излъчваш сияеща ослепителна светлина на великото централно слънце във всички направления. Запечатваш ви вас със защитата на Елохи, Мири Елохи и магнита на Великото Централно Слънце. Възлюбени Елохи, Мир, оцените на небесата, излей лъчистия златен елей на мира на небосклона на моя свят. Възлюбени Елохи, Мир, оцените на небесата, излей лъчистия златен елей на мира в моя свят, в самия негов хоризонт. Възлюбени Елохи, Мир от зените на небесата, излей лъчистия златен елей на мира в моя свят, по целия негов хоризонт. Аз съм пробуден. Аз съм и бодър и пробуден. Аз съм и бодър и пробуден. Аз съм и бодър и пробуден.
Боже, сега ти ела. Всички връзки в моят ум премахни, изтри и целия прах, изгори, за да може разума на Христа на мен живот да даде. Виолетов пламък, плъмти, плъмти, плъмти. Виолетов пламък, изпълвай, изпълвай, изпълвай. Виолетов пламък, плъмти, плъмти, плъмти. Светлината на Бога възвишава, възвишава, възвишава всички мои мисли, съзнанието мое, към аз съм присъствие и то, в името Божие отново с молба, равновесие и мъдрост дарява на мен сега. Аз съм син на Бога. Аз съм син на Бога. Всеки ден аз съм зареден със субстанция в своето сърце, което аз мога да разгоря и да се разпоредя с пламъка на любовта от ръцете на всемогъщия Бог. Аз изпращам този пламък от своето същество навсякъде, във всички направления, за да може той да твори съвършенните дела на Бога и да се върне към мен с цялата тази божествена любов, която аз изпращам. Аз съм светлината на сърцето. Аз съм светлината на сърцето, сияеща в тъмнината на съществото и превръщаща всичко в златна съкровищница на разума на Христа. Аз съм излъчващия любов в света, за да изтрие всички грешки и да премахне всички прегради. Аз съм мощта на безпределната любов, умножаваща се, за да стане победна в мир безкраен. Призив за премахване спиралата на негативната карма. Велик Божествен управител. Веление 0.09а. В името на моето могъщо аз съм присъствие, Велик Божествен управител. В името на Исус Христос аз изисквам, аз призовавам да се преустановят спиралите с негативна карма в цялото мое съзнание, същество и свят, за да може всеки цикъл, всяка клетка и атом на моите четири нищи тела, които не изобразяват съвършените цикли на Христос съзнанието, да бъдат сега разтворени, преустановени, да се върнат обратно с властта на моето Бого присъствие. В името на Исус Христос аз изисквам и призовавам да може циклите на безсмъртния живот и моят божествен план да се изпълни и аз да извърша възнесение. Това, което моля за себе си, моля за всеки мъж, жена и дете на планетата Земя. Хайде да направим една хубава медитация. Велението брой до 9 на Куско. В името на възлюбеното могъщо победоносно присъствие на Бога аз съм в мен, на моето истинно собствено възлюбено свято Христово, аз, възлюбени Архангел Михаил, княз Оромазис, могъща Астрея, богиня на светлината, възлюбен възнесен владика Куско, възлюбена Гуру Майла Нело, възнесен владика Николай Риорих, единен дух на великото бяло братство и майката на мира, елементален живот, огън, въздух, вода и земя, аз повелявам. Божия любов към мен ела, сега душата моя защити, властта над моя свят вземи, със светлината отгоре всичко озари. Визуализирайте как бялата светлина изпълва вашата аура. Аз броя едно, извършва се днес. Свят мой на чувствата замри. Сега две и три, свободен отвътре, така Божията воля повелява. Визуализирайте колело от бял огън около слънчевия сплит.
Четири аз броя и Тебе почитам, присъствие Божие мое. Сега 5 и 6, о Боже, аз съм, към Теб моя взор е устремен. Визуализирайте колело от бял огън около шията и гърлената чакра. Седем аз броя, о небеса, енергиите мои усмирете. 8 и 9, от сега и завинаги, светът на моите мисли хванете. Визуализирайте колело от бял огън около главата и третото око. Обкръжи ме бяло огнена сърцевина и светлина, всички приливи на отбраната вън. С мощта на Бога аз като броня съм облечен и с Неговата любов защитен. Визуализирайте как бялата светлина обкръжава всичките ваши чакри и четирите ви ниши тела. Аз приемам това за свършено сега в пълна сила. Аз съм, ето, то се извършва сега в пълна сила. Аз съм Бого живот, възражда съвършенство със всички способи във всички времена. Това, което аз призвавам за себе си, аз призвавам за всеки мъж, жена и детенце на нашата планета. Специално веление, за да огърнем с Христовото присъствие тези, които ние обичаме. О мое собствено могъщо аз съм присъствие и свято Христов аз. Велики сомни на възнесените владици и възлюбен Господ Майтрея, наш планетарен Буда. Аз призовам сега могъщото аз съм присъствие и свято Христов аз на мен Мария. И тук поставете вашите имена и имената на хората, които обичате и на които искате да помогнете. На всеки мъж, жена и дете на планетата Земя. Аз моля, слезте и обкръжете тяхните индивидуални форми и четирите им ниши тела с пълното целотъканно одеяние на Христовото съвършенство, явено сега. Успокойте, защитете, поддържайте тези жизнепотоци и всецело ги направлявайте съгласно Божествения план, който води към всепреодоляващата победа и съвършеното Христо просветлено изцеление. Отделете причината и сърцевината на всичката дисхармония и я заменете с преображението на живота, явено в тяхната победа на възнесението в светлина. Аз съм, то се извършва сега. Ето, то се извършва сега. Аз приемам това за свършено сега, даващо вечно всемогъщо действие, постоянно разширяващо и обхващащо света до този час, когато всички ще се възнесат светлина и ще станат свободни. Възлюбено аз съм, възлюбено аз съм, възлюбено аз съм. Се настрой даден от Майка Мария. Тя казва, преди на мен да ми бъде дадена възможността да родя Христа и да му помогна в изпълнение на Неговата мисия, мен мучиха постоянно да чувствам се настрой със Святия Дух. Защото ако вие не се намирате постоянно в сънастрой с Бога, то как Той може да ви помогне на вас минута на опасност, криза или противодействие? Значи, за да получите помощ минутите на опасност, вие трябва отначало да се сънастроите с Бога. Но в живота на ученика няма допълнително време за Него. Възлюбени, когато врага настъпва, вие не можете да бягате назад на линията на фронта, за да облечете своите доспехи и да вземете меча. Вие вече трябва да бъдете готови да срещнете противника.
се настроя в каквато степен е качество на подсъзнанието, той започва с външният ум, с молба към вътрешният ум, с молитва към Святото Христово, за това да може то да приеме ръководството над вашия живот и да продължават молитвата и веленията на вашето сърце в продължение на 24 часа. Това е важна молба и вие трябва да я казвате всяка сутрин, даже преди да сте станали от леглото. Ако вие искате да следвате пътя на майката на мира и на Христа, то е необходимо да казвате: Възлюбено могъщо, аз съм присъствие, отец на целия живот, действай от мое име днес, напълни моята форма, освободи светлината, която е необходима на мен, за да вървя и върша твоята воля и да се погрижа за това, да може всички решения, които аз приемам, да съответстват на твоята свята воля. Проследи да може моите енергии да се използват за възвеличаване на Господ във всеки, с когото аз се срещна. Проследи да може твоята свята мъдрост, дарена на мен, конструктивно да се използва за разширяване на Царството Божие. И преди всичко, възлюбени Отец Небесни, връчвам на теб моя дух и моля, доколкото пламъкът твой един е с моя, за да може съюза на тези два пламъка да пулсира. Постоянно създавайки в моя свят необходимата ми готовност и сънастрой с твоето свято присъствие, твоя свят дух и с майката на мира. Днеска е понеделник. Хубаво е да четеме веленията на трети лъч, за да може да привлечеме Архангел Чамъл и Архия Любов. Възлюбени Павел Венецианеца, Елохим на трети лъч, Ерос и Амора. Много са красиви веленията на трети лъч. Ето, чуйте ги. Входната, влизането в Святото Христово Аз, повеля 30.02, от който има книгата, може да си отвори да чете заедно с мене. За съжаление няма как да бъде преведена книгата, за да може да се вземе, но отделни веления има преведени, така че който иска може да ми се обажда и аз ще му ги изпращам по Viber. В името на възлюбеното могъщо, победоносно присъствие на Бога аз съм в мен, на моето истинно собствено възлюбено свято Христово аз и магнитната мощна свещения огън, с който изпълнен трилистния пламък на любовта, мъдростта и силата, плънтящи в моето сърце, аз повелявам. Свято Христово аз над мен, ти равновесие на моята душа, зова аз твоето благо сияние, слез и цялостност на мен ми донеси. Твоя пламък вечно в мен плъмти, мира твой вечно около мен расте, любовта твоя грижливо защитава, ослепителната светлина в мене пее. Аз съм твой свят, сияние тройно, аз съм твое присъствие живо, растящо, растящо, растящо в мен. Свят Христов пламък вътре в мен, по-скоро разширявай своята тройна светлина, залей съществото с есенцията на огъня, бяла, розова, синя и златна. Твоя пламък вечно в мен плъмти, мира мой вечно, твой вечно в мен расте, любовта твоя грижливо защитава, ослепителната светлина в мене пее. Аз съм твое сияние тройно, аз съм твое присъствие живо, растящо, растящо, растящо в мен. Свято Христово, аз ти фар на спасението, приятел и брат винаги скъп, позволи ми да нося святото бдение и в действието да стана завинаги като теб. Възхваление на Бога. Възлюбено могъщо, победоносно присъствие на Бога аз съм в мен. Мой истинно собствено възлюбено свято Христово аз. Магнитната мощна безсмъртния, победоносен трилистен пламък на любовта, мъдростта и силата, горящ в моето сърце, аз повелявам. Аз съм присъствие благо. Ти живот, който бие в сърцето.
да бъда аз в живота с теб едно. Елай, приеми господство, цари за слава и вечно живей. В плъмтящия вътре огън позволи съюзът наш да се възобнови и с теб неразделни да бъдем. Твоята власт аз приемам. Във всички поредни дни така реката напред се устремява и колите към небесата се въздигат и аз на лъча на любовта съм верен, защото той дарява светлината дневна, пътят твой за мен е праведен и доверен и моят труд е благ и одобрен. Аз съм те възхвалящи и 9 пъти заедно. О Боже, колко ти си величествен! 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 И пак 3 пъти. Аз сама съм те възхваляващи. Към съвършенство ни придвижвай. Чудната милост на любовта. До твоите владения се повдигаме и най-накрая твой лик виждаме. Образът твой е безсмъртната сила, чест, мъдрост, любов. Със славата от висините ни изпълни и единствено в моя взор запази. 3 пъти. О Боже, колко ти си величествен! О Боже, колко ти си величествен! О Боже, колко ти си величествен! 9 пъти. Аз сама съм те възхваляващи. О Боже, колко ти си величествен! О Боже, колко ти си величествен! О Боже, колко ти си величествен! Възлюбено аз съм. Аз повдигам чашата към тебе. Аз смирено призовавам да се разшири в моето същество и свят. Всички ваши качества на божествена любов, мъдрост, сила, свобода, състрадание, търпимост, прошка, подкрепа, търпение, доброжелателност, единство, братство, такт, дипломатичност, възпитаност, красота, съвършенство и самовладяване. Аз моля, изпълнете мен с вашето умение да увеличавам благото в моите ближни, да им помагам в изпълнение на Божествения план. Научете ме как да проявявам и развивам моите лични способности и сила, как да хармонизирам, възвишавам, пречиствам и усъвършенствам моите чувства, моите и на моите ближни, да стана неизменното утешение и да възлюбя всичко живо. Аз повелявам, аз приемам и аз съм пълното изливане и проявление на вашата любов и живот, възлюбени велики владици. Използвайте мой жизнен поток, за да направлявате своите благословения на всичко живо на земята и да възвеличавам Господа, за да може всички да видят и да знаят за всепобеждаващата светлина Божия, което е трилистния пламък, който бие в нашите сърца. Роза на светлината, ела! Светлина строи със своя аромат, огнени лищата горят, роза, символ на чистотата, Божията любов принасящи, роза на светлината сила дари,
тих, огнен чуден строй. Всичко живо единно с мен, дивни в обятията на Твоя покой. Роза на светлината в моето битие, заревото си излива с Твоето сияние. О Боже, сърцето свободата жадува, открий пред мен хоризонтът веднъж. Небесната любов изпълва обета, сърцата едва се докосват в Твоята светлина и славно лъчът на Аврора гори и цялата тъмнина от душите се подготвя в полет. Роза на светлината в мен расти. Святата свобода ми позволи да получа, за да стане душата подобна на теб, чиста и съзвучна с твоята красота. Роза на светлината сега ела, моята молитва внимателно чуй. От страха, тъмнината и гордостта всичкият мой ум пречисти със своята сила. Роза на светлината, аз съм за теб. Животът освещавам с боголюбов. Позволи твоята любов чрез нас да блести и ние завинаги, подобни на Бог, да станем. Хайде да направим утвържденията от откровенията на Йоан Богослов. Аз съм Алфа и Омега, начало и край, казва Господ. Който е, бил и ще бъде Вседържател. Аз съм Алфа и Омега, първи и последния. Аз съм първи и последния и живия. И бил съм мъртъв и съм жив во веки веков. Амин. Имам ключ за да и смъртта. Свят, свят, свят Господ Бог Вседържател, който е бил, е и ще бъде. Достоен си Ти, Господи, да приема слава и чест и сила, защото Ти си сътворил всичко и всичко по Твоята воля съществува и е сътворено. Седящия на престола и Агнеца, благословение и чест, и слава и държава во веки веков. Спасение Богу нашему, сидящему на престоле и Агнецу. Благословение и слава и премъдрост и благодарение и чест и сила и крепост Богу нашему во веки веков. Царство мира съделела с царством Господа нашега и Христа Его и буде царствуват во веки веков. Благодарим Ти, бя Господи Боже Вседържател, Которие си бил и градеш, що Тъй приял силу Твою великую и
въцарил ся. Сега настъпи спасение, сила и царство на Бога наши и властта на Неговия Христа. Защото беше неизбернат клеветника на братята наши, клеветящ ни нас пред Бога наш ден и нощ. И така, веселете се небеса и обитаващите на тях, горкови живеещи на земята и на морето, защото към вас слиза дявола със силна ярост, знаейки, че не му остава много време. Плашете се в Бога и въздайте на Него слава, защото настъпва часа за Неговия съд. И се поклонете на сътвореното небе и земя, и море, и източника на вода. Велики и чудни са Твоите дела, Господи Боже Вседържателю. Праведен е истинският пътят Твой на царе и на святи. Праведен си Ти, Господи, който си бил и свят, защото така си отсъдил. Ей, Господи Боже Вседържател, истинен и праведен е съдът Твой. Спасение и слава и чест и сила на Господа наш. Се скиния Бога с человека ми, и Он будет обитат с ними, а не будут Его народом, и сам Бог с ними будет Богом их. Се градю скоро, и възмездие мое со мною, чтобы и воздат каждому по делам его. Аз съм Алфа и Омега, начало и край, първи и последния. Блажени тези, които съблюдават Неговите заповеди, за да имат правото на дървото на живота и да влезнат в града през вратата. Ей, гряду скоро! Амин. Ей, гради, Господи Исусе! Благодата на Господа наш Исуса Христа да бъде с всички вас. Амин. Михил отпред, Михил отзад, Михил отясно, Михил отляво, Михил отгоре, Михил отдолу, Михил навсякъде, където и да сме. Ние сме Твоята любов, защитаваща тук. Ние сме Твоята любов, защитаваща тук. Ние сме Твоята любов, защитаваща тук. Запечатване на сесията веления. Отец наш възлюбен, ние призоваваме светите ангели, които служат на престола на Твоята благодат, да приемат от сърцето на нашето собствено свято Христова съвкупните импулси на нашите молитви. Нека тази сесия веления към свети Михил Архангел да се промножава с непорочното сърце на Мария, със свещеното сърце на Исус, пурпурно-пламеното сърце на Сен-Жермен, великодушното сърце на Ланело, покорното сърце на Готфри, чистото сърце на свята Тереза от Лизе, алмазеното сърце на Елмория и всички свети възнесени, праведни, искрени, верни и добродетелни сърца на всички свети на възнесени. В името на живото Слово, нека нашите молитви да се възнесат самото сърце на космическия Христос, Господ Майтрея, и да бъдат запечатани в самото сърце на Архангел Михил за използване в тези часове, когато на нашите любими светоносци ще са необходими незабавно изливане на светлина и защита с предводителя на воинствата Господни. Да пребъде сега този резервуар от нашите веления на светлината в Твоето сърце, о могъщ ангел на свещения огън, о възлюбен Майтрея за изцеление на народите, за защита на святата църква, на верните истинските свидетели и дейността на възнесените владици на планетата Земя. В името на Единия Дух на Великото Бяло Братство,
Аз освещавам тези сърца като чаши на живата светлина, с Архангел Михил и неговите динамични веления в нас. Извърши се! В името на Отца си, на Светия Дух и Майката. Амин. Това е едни от лекарствата от аптеката на Бог. Именно тези динамични веления, виолетови веления, призиви, укази, които може да ги използвате всеки ден и всеки ден, и ще се получи натрупване на импулсите за светлина и ще се изчиства кармата постепенно и ще видите как живота ви ще стане по-спокоен, по-добър, как вие ще станете самите по-леки, защото просто сте изчистили голям процент от кармичните натрупвания. Така. Казахме, че Бог ни изпраща своите тестове, за да разбере доколко ние сме научили Неговите закони за честност, изпратени от нашите небесни помощници. Без честност не можем да получим никакво изобилие. Трябва на първо място да бъдем честни и почтени. Всичко, което имаме, ще загубиме. Както казахме, обиждаш вдовица, губиш си колата. Нали? Само, че хората не разбират защо е това нещо. А всъщност то си има. И затова, като каже някой запали тази кола, нали, другите не са пипнати. Еми, нали, тук пак има причина защо някои коли се запалват и изгарят, други не им става нищо, защо на една редица с коли някои се размазват. Като стане верижна катастрофа, някой изобщо с леко чупване само на калника. Така. Закон 5, казахме. Законите космическите изучаваме на космоса. Пети закон. Затова са, нали, законите за благополучие. Правиме карта на съкровищата. Картата на съкровищата помага да се реализират желанията. Това ни е предадено от владиците на мъдростта. Картата Багуа. И ако такива посветени хора като Марк и Елизабет Профет са използвали знанието на фъншуй още преди 50 години, даже преди много повече, вече колко ще стана, даже 80, на 20 век това не е случайно. Като имате предвид, че те са живяли в Америка, и Америка колко тогава е била в разцвета на всичко, което се извършва, само че неправилно използваната светлина и веленията довежда до това, което е Америка в момента. Всеки, който злоупотребява със словото и го прави за лична изгода, той не може да владее меча на истината, по никакъв начин не може да се помага. Човек не израства духовно. Тъй като спират интернета просто, ще се наложи да прекъсна и ще продължа след малко, защото има някакъв срив в момента и ми показва, че всеки момент ще прекъсне предаването. Затова се извинявам, след малко ще се включа отново.